Здравейте, приятели! Добре дошли в моят YouTube канал. В днешният епизод на Темпо ще ви представя историята на часовника. Пожелавам ви приятно гледане. Но преди да започнем, часовникът за деня е Hamilton Jazzmaster Viewmatic. Елате с мен в света на часовниците. Днес ще разгледаме обстойно развитието и еволюцията на часовниците, от първият слънчев до съвременният автоматичен. Необходимостта от измерване на хода на времето се е чувствала още от древността. Най-простият възможен инструмент е слънчевият часовник, състоящ се единствено от един прът забит в земята, чието използване е документирано в Китай 3000 години преди Христа. Стоунхендж е най-известният мегалитен паметник в света. Има диаметър от около 100 метра. Намира се в средата на равнината Солсбъри в графство Уилтшир, Великобритания. Изграждането му започва 30 000 години преди новата ера, като първоначално е изграден единствено ровът и е оформен парцелът земя, а едва 7-8 000 години след това е положено настоящото каменно съоръжение. Смята се, че комплексът Стоунхендж е едно астрономическо устройство за определяне на момента на равноденствие. Докато измерването на времето се е извършвало посредством слънчевия часовник, часовете са били единствено 12, тези през половината на деня, в който слънцето вече било изгряло, а останалите 12 часа са били просто една мистерия за хората. Основният недостатък на този първобитен уред за измерване на времето е бил, че не може да се използва през нощта и в облачни дни. Освен това, часовете са имали различна продължителност, съответно през зимата са били по-къси, а през лятото по-дълги. Поради тези причини биват разработени алтернативни часовници, базирани на силата на гравитацията, която е винаги константа. Водният часовник е суперелементарно устройство, базирано на постоянна струя вода, която изтича от перфориран резервоар. Използването на водните часовници е документирано през 15 век преди Христа, а 3000 години преди новата ера гърците или елините усъвършенстват технологията, като свързват два резервоара с вода посредством тръбичка. В древна Гърция са намерили приложението си като уреди за отбелязване на продължителността на състезанията, на смяната на караулите, на Олимпийските игри, както и като уред за контрол на продължителността на показанията в съда. Създадени са също и водни часовници, оборудвани с механична система за отчитане на времето. Най-известният е кулата на ветровете в столицата Атина, която още от древността е била наричана хоролоджон или часовник. Но тъй като и те не са били перфектни, скоро са заменени с пясъчни, като основните недостатъци на водните часовници са били два. Първият е, че течността в тях се е влияела от външната температура, като през лятото се е разширявала, а през зимата се е свивала, като е намалявала обема си и съответно продължителността на измерваното време. А вторият е, че в вътрешността на водните резервоари се е образувала плесен, която също е водила до намаляване на обема на водният съд, като ефектът е бил същият. Променяла се е продължителността на отчетеното време. През средновековието са изобретени първите механични часовници. Историята около създаването на първият механичен часовник в света е доста интересна. Според швейцарските архиви, немският чирак Анри Дьовик се е обучавал при неизвестен часовникар в градчето Лелокъл, Швейцария, който прави революционно изобретение и се е готвил да го представи на ежегодното изложение. Но Анри Дьовик си го присвоява и се връща веднага в родината си. И тъй като комуникациите са били изключително бавни, успява да убеди Карл V от Франция, че е негово творение, и така получава поръчка да изработи същият за кулата на двореца си в Париж. И така, приписвайки си заслугата за изобретяването на първият механичен часовник, построява през 1364 г. железен часовник с зъбно колело, който работи чрез действието на някои тежести, прикрепени към кабел на вид около барабан. Размотаването на кабела
отбелязвал хода на времето. Но тъй като не е бил истинският изобретател, тежестите, които е трябвало да се търкалят всеки път, не са били подходящи за редовната употреба на часовника. Така през 16 век Петер Хенлайн от Нюрнберг заменя барабана с кабел с навита пружина. Точно поради тази причина Швейцария продължава все още да претендира за изобретяването на първият механичен часовник в света. Най-старата марка часовници е регистрирана през 1735 година от Жан-Жак Бланкпен, който отваря работилница на вторият етаж домът си в Вилере, Швейцария. След като Карл V от Франция оборудва кулата на замъка си в Париж през 1364, в рамките на само 50 години европейските монарси се надпреварват кой от тях да получи първи механичен часовник за двореца си, като по този начин голяма част от европейските камбанарии се здобиват с изобретението на старият швейцарски майстор. Най-известните са камбанарията на Дуомо ди Месина in Сицилия, кулата на Пиаца Сан Марко в Венеция, кулите в Милано, Форли, Фиренце, Париж и още безброй други. След това механичният часовник се пръсва като вирус из Европа и много държави започват самостоятелното му производство. В Германия най-известните часовникарски ателиета са в Аугсбург, Нюрнберг и Саксония. Тези ателиета произвеждат първите абсолютно автономни перпетуал механизми. Най-известният немски часовникар от първата половина на 17 век е Йоханес Бейтелрок. Във Франция по същото време живеят двама изключителни часовникари. Първият е Жан-Андре Лепо, а другият е Абрахам Луи Бреге. Те заедно полагат основите на съвременният автоматичен механизъм. А в Италия в това време е живял Бартоломео Антонио Бертолла, чиято часовникарска работилница е запазена по-настоящем и се съхранява в Националният научен музей Леонардо да Винчи а Милано. Аз имах удоволствието да го посетя през лятото на 2014 и останах изумен от експонатите, така че лично ви го препоръчвам. В наши дни Швейцария бива директно асоциирана с часовниците. Но всяка една от изброените по-горе държави е дала своят принос в развитието и еволюцията на съвременните часовникови механизми. Фактът, че Швейцария го играе винаги неутрална, със сигурност е повлияло часовникарската индустрия, тъй като е могла да работи и да се развива самостоятелно, без външните войни и конфликти да прекъсват производството й, и същевременно е могла да инвестира всичките си приходи в луксозната си часовникарска индустрия, като по този начин се превръща в износител номер едно на качествени часовници в света. Английският часовникар и изобретател Джон Харисън е живял в периода 1693 и 1776 година. Той изобретява морският хронометър, посредством който успява да определи географската ширина и дължина. Това негово изобретение революционира напълно морската индустрия и корабоплаването, които до този момент са се ориентирали предимно по звездите и морските течения. Първият си часовник построява на 20 годишна възраст, като основната му характеристика е била, че е изработен изцяло от дърво. Джон Харисън проектира и построява много часовници, но тези, които ще останат в историята, са само 5 на брой. Часовник номер 1 е построен от 1728 до 1735. Имал е височина 63 см и е тежал 34 кг с автономия от 24 часа. Една система от пружини и амортисьори му е позволявала да работи перфектно, независимо от бурното море и вибрациите. Това е първият прототип на системата антишок или удароустойчива, а колебанието в точността е било 3-4 секунди на месец. Бива представен за първи път на научното изложение в Лондон през 1735 и жъне огромен успех. Същата година португалски учени изявяват желание да го закупят, но поставили условието първо да го пробват, за да се убедят, че функционира.
Така бива транспортиран в Лисабон, но въпреки че часовникът доказва своята точност, Харисън така и не получава обещаната компенсация. Това го огорчава много и решава да построи часовник номер 2. Започва го през 1737 и го завършва през 1740. Бил е висок 66 см и е тежал повече от първия. В деня на неговото представяне пред научната комисия, Джон Харисън осъзнава, че е допуснал грешка в изчисленията и претендира да се върне от дома, за да го довърши. Но започва директната изработка на часовник номер 3, което му отнема 19 години, от 1740 до 1759. Номер 3 е притежавал доста подобрения, като е бил висок само 59 см и е имал система, с която е компенсирал колебанията в температурата. За него получава от държавата сумата от 112 стерлини, която за времето си е била истинска подигравка. Но предусещайки вятъра на промяната, успоредно с часовник номер 3 започва разработката на часовник номер 4, което му отнема само 4 години, от 55 до 1759. И няколко месеца след представянето на обемистият номер 3, представя миниатюрният номер 4, който е тежал едва 1 кг 450 г и е имал диаметър 13 см. За него държавата му обещава 20 000 стерлини, но след като го пробва. Така часовник номер 4 е монтиран на кораб за Ямайка, който отплава на 18 ноември 1761 и пристига на дестинация на 19 януари 1762 и показва грешка в точността само 5 секунди за почти 2 месеца. За номер 4 получава единствено 10 000 стерлини, всъщност половината от договорената сума, а държавата като извинение изтъква, че са имали уговорка за 2 броя часовници. Около 10 години по-късно, вече останал на сухо, решава да изработи копия на часовник номер 4, за да си получи оставащите 10 000 стерлини. Но тъй като е бил на почти 80 годишна възраст, наема за чирак Ларком Кендал. След като го изработва, Харисън отново се обръща към държавата, за да си потърси липсващите 10 000 стерлини, които му дължава за часовник номер 4. Но държавата отново му отказва, като изтъква, че е бил произведен от чиракът му Ларком Кендал. Тогава Харисън, отчаян, решава да се обърне за помощ към самия крал Джордж III. След това парламентът скоростно гласува решението да се изплатят 8750 стерлини. Часовник номер 5, изработен от чиракът на Харисън, дори е бил част от оборудването на кораба на капитан Джеймс Кук, който остава доста впечатлен. Най-вероятно всички се чудите защо първият меридиан тръгва именно от Гринуич. През 1884 г. в Вашингтон се свиква Международната конвенция Меридиан, на която се решава планетата да бъде разделена на 24 въображаеми вертикални линии, наречени меридиани, които да я пресичат на всеки 15 градуса от изток на запад. В конвенцията участват 25 държави и предлагат нулевият меридиан да се разположи в Гринуич по 3 основни причини. Първата е, че САЩ вече са използвали тази отправна точка като ориентир за тяхното национално време. Втората е, че по това време 72% от световната морска търговия е била зависима от морски карти, използващи Гринуич като първи меридиан. А третата е, че изобретателят на морският хронометър е англичанин. Гринуич получава 22 гласа за, един против от Санто Доминго, настоящата Доминиканска република, а Франция и Бразилия се въздържат от гласуване. Всички часовници, които Джон Харисън е изобретил, в момента се намират в Националният морски музей именно в Гринуич. Абрахам Луи Бреге е роден на 10 януари 1747 година в градчето Нюшател, тогавашното княжество Прусия. В хода на кариерата си внедрява редица иновации в часовникарството,
Освен че през 1812 създава първият ръчен часовник за кралицата на Неапол, Реджина Каролина, той също разработва първият автоматичен механизъм. Заимства и усъвършенства системата за удароустойчивост от колегата си Джон Харисън и през 1794 произвежда първият си часовник с система от пружини, която амортисира механизма и го предпазва от удари и вибрации. Впоследствие през 1933 г. Ханс Марти създава по-икономичен вариант, наречен Инка блок, а през 1983 г. японският гигант Casio представя съвременният и вариант в моделът си G-Shock, който издържа нападане от 10 метра височина, благодарение на омекотяваща система от гел. Автоматичният механизъм всъщност произлиза от механичният. Той има способността да използва и акумулира енергията, произведена от движението на вътрешен ротор, който се задвижва от простото движение на ръката при вървене. След появата на автоматичният механизъм, часовникът с необходимост от ръчно навиване обезсмисля своето съществуване и така механичният часовник остава в историята. Все още се произвежда, разбира се, но в лимитирани серии, които са предназначени предимно към ценители и колекционери. Всеки часовников механизъм се нарича калибър, а добрата функционалност и съответно по-голямата прецизност зависят от точността на конструкцията. При автоматичните часовници основната пружина е постоянно навита и по този начин осигурява един константен приток на задвижваща енергия. В допълнение към голямата точност, автоматичните механизми имат огромното предимство да са по-малко податливи на повреди от прах или влага. Не е необходимо ежедневно да навивате пружината чрез короната, а уплътненията запазват качеството и функцията си да предпазват часовника от външни влияния. Англичанинът Джон Хароуд е роден през 1893 г. в Болтън, Ланкастър. Още от младеж започва стажа си като чирак в едно часовникарско ателие в родният си град Болтън. След това се прехвърля във фирмата Hearst Brothers в Ланкастър. Взема участие в Първата световна война, като междувременно е правил множество опити да разработи автоматичен механизъм. Но идеята го осенява чак когато е бил войник и е размишлявал в окопите през дългите вечерни часове. След войната, през 1923, подкрепен финансово от местен бизнесмен, разработва първият в света самонавиващ се часовник и кандидатства за патент в Швейцария, който му е предоставен на следващата година през септември 24. Дизайнът му е гарантирал, че часовникът може да бъде затворен херметически срещу проникването на вода или прах, а стрелките се занулявали чрез въртящ се панел. След 4 години открива спонсори в лицето на двама братя от Манчестър – Луис и Филип Александър. Със средствата успява да убеди общо 4 големи производители на часовници. Това са Антон Шилд СА, Уолтер Вогт от Фортис, Blancpain от Франция и американската Perpetual Self-Winding Watch Company. Осъзнавайки потенциала на мащабното си откритие, решава да основе своя собствена компания през 1928, като е продавал часовниците си единствено в САЩ и Швейцария, където отваря няколко фабрики. Но радостта му не трае дълго и през 1931 г., заради голямата депресия, в САЩ се принуждава да обяви фалит. След това прави няколко отчаяни опита да възкреси производството, но за съжаление безуспешно. Масовото производство на автоматичните механизми започва чак когато изтича 20 годишният срок на патентованото му откритие. Тогава няколко хиляди часовникари се възползват и започват масовото производство. Въпреки търговския си неуспех, Джон Хароуд получава през 1957 г. златен медал от Британският часовникарски институт за приноса си в еволюцията и развитието на механичните часовникови механизми. Същата година компанията Хамилтон пуска на пазара електрически часовник.
Това е моделът Ventura 1 на цена от $200. Първият електрически часовник е изобретен през 1927 година от американеца Уорън Морисън. 10 години по-късно изобретателят и учен Исак Кога реализира първият японски електрически часовник. Технологията на кварцовият механизъм е доста по-елементарна в сравнение с автоматичният. За задвижването си използва електрическа енергия от малка батерия. Тази батерия изпраща електричество към малък кварцов кристален осцилатор, което го кара да вибрира с една постоянна честота от 32 768 трептения в секунда. Тези вибрации се измерват от електрическа верига, която ги превръща в пулсации и така се задвижва стрелката за секундите, която, ако сте забелязали, се движи винаги по специфичен начин, прескачайки от секунда на секунда. Затова се чува характерният звук тик-так, тъй като стрелката се мести веднъж в секунда. Докато при механичните, въпреки че стрелката се мести обичайно между 6 и 8 пъти в секунда, движението изглежда плавно, освен ако не я погледнете под микроскоп. Именно по това бихте могли да различите само с един бърз поглед кварцовият от механичния часовник. Основният производител на кварцови часовници е компанията Seiko, която на 25 декември 1969 г. пуска на пазара първият в историята кварцов часовник. Това е моделът Quartz Astron 35 SQ. Именно с появата на първият кварцов часовник започва така наречената кварцова криза и само за период от 13 години, между 1970 и 1983 фалират над 1000 швейцарски производители на механични часовници, като от 1600 фабриканти през 70-та остават единствено около 600 до края на 83-та. Това са предимно тези, които са внедрили новата технология кварцови часовници с цел оцеляване. След 83-та автоматичните часовници възвръщат плавно първоначалната си позиция преди кризата и даже стават още по-търсени и желани. Водещите държави, производителки на автоматични механизми в момента, са 3 на брой. Това са Китай, Япония и Швейцария. Първата държава производителка е Китай, но нека не слагаме всички китайски производители под общ знаменател, защото само на територията на Шанхай има 3 големи фабрики за автоматични механизми. Не всички производители работят нискокачествено и немарливо, с цел да икономисат средства. Сред тях ярко се откроява Tianjin Seagull Watch Group, която само в рамките на няколко десетилетия успява да завземе 25% от производството на автоматични калибри, като по този начин се превръща в производител номер 1 в света. Seagull е единствената китайска компания, която предлага качествени и валидни механизми, тъй като техните калибри са базирани на стари швейцарски патенти, произведени за ета, например ST19, ST36, ST2130 и доста други. За разлика от Seagull, останалите компании и производителки генерират продукти за масите, чието основно изискване е да имат ниска себестойност, която е за сметка на качеството. Втората държава производителка на автоматични механизми е Япония. Японците са известни с тяхната точност и прецизност във всичко, с което се захванат. Като пример ще кажа, че преди няколко години по време на земетресение влаковете спират, като по този начин се получава закъснение от 5 секунди. Тогава началникът на влаковете в Токио, чувствайки се обезчестен, подава оставка. Пак добре, че е избрал да напусне вместо да се направи харакири. Именно точността е причината, поради която страната притежава група компании, които произвеждат механизми с отлично съотношение между цена и качество. Лидерите в производството на японски калибри са Miyota, която е собственост на групата Citizen, със своите механизми Miyota серия 8000 за часовниците от нисък клас, която е в производство от 1979 г. и Miyota серия 9000 за часовниците от премиум клас,
която е въведена през 2009 година. Другият японски гигант в сектора е Seiko, който със своите два основни автоматични механизма успява да поддържа нивото на качество изключително високо и същевременно доста надежно. Това са NH за средният клас и NE за луксозните модели часовници. Тези два механизма са качествени и притежават много добри характеристики. Третата държава производителка на автоматични калибри е, разбира се, Швейцария, която притежава на своя територия фабрики като ETA и Sellita. ETA е собственост на The Swatch Group, а най-известните им механизми са ETA 2824 за средния ценови диапазон и ETA 2890 за часовниците от топ клас. Другата голяма фабрика е Sellita, която е създадена през 1950 и притежава два основни калибъра. SW200 се монтира в часовниците от среден клас, а SW300 за часовниците от премиум клас. Тези три държави са основните производители на автоматични механизми. Има, разбира се, още много други, но днес не съм ги включил, защото изработват предимно луксозни часовници в доста ограничено количество. Но аз с удоволствие бих разработил темата. Просто заявете в коментарите под видеото вашето желание и аз на базата на получените лайкове ще избера най-популярната. И с това днешният епизод на Темпо приключва. Благодаря ви, че изгледахте видеото ми до края. Ако ви е харесало, моля подкрепете каналът ми, като се абонирате. И не забравяйте да ударите камбанката, за да узнаете първи за всяко ново видео, което ще публикувам всеки понеделник, точно в 18. Чао и до другата седмица!